Днес изтича крайният срок за регистрация на партии и коалиции за предстоящите предсрочни парламентарни избори на 27 октомври. Още обаче има неяснота. Появяването на ДПС и БСП на изборите за политическите разцепления и бъдещите избори ще си говорим сега с нашите гости, политологът Яница Петкова и пиар-експерта и писател Недала Гафари. Здравейте! Здравейте на двамата! Здравейте. Здравейте на вас и на вашите слушатели. Да и на зрителите. И слушатели. Да, да. И по радиото, точно така, господин Алгафари. Госпожо Петкова, да започнем с вас. И последното, което чухме вчера, джентълменско споразумение от Бойко Борисов и една заявка за това. Дайте преди изборите да седнем, да решим дали можем заедно. Това как ви се струва, като каква протегната ръка? Като добре забравено скорошно минало, ми се струва нещо, което вече гледахме и живяхме. Това, което прави Бойко Борисов е, че се опитва по някакъв начин да ръководи процеси, от които изглеждаше сякаш се беше отдръпнал през последните месеци. Ами, то е необходимост. Не знам дали ще е сглобка, дали ще е коалиция, но заявка за някакъв вид сътрудничество, тъй като просто не може да се продължава по същият начин и някакъв опит той да предпостави хода на тези разговори и на тези действия, т.е. да е с една крачка напред. Което до сега по някакъв начин, ако можем да анализираме последни някакви събития, като че ли му се е получавало като ход. Т.е. той да зададе разговора, пък оттам нататък, ако не се е случи, другите да са виновни. Това е обяснението, което чуваме до сега. И до този момент, наистина, като че ли трупа някакви позитиви в ГЕРБ, от гледна точка на това, че те опитват да се представят и успяват май до този момент като най-стабилната партия от гледна точка на някакъв вид вътрешни разрешения процеси в голяма част от останалите. Господин Алгафари, на кой е готов Бойко Борисов да подаде ръка, за да имаме правителство в следващият парламент и кой може да се съгласи да управлява заедно с ГЕРБ, ако ГЕРБ са първа политическа сила, защото те такива заявки имат към момента? Не, те няма такива заявки, те ще са първи, то е ясно. Но то от много време господин Борисов и ГЕРБ подават ръка на конкретно на ППДБ. Само към тях така имат хващение. И тъй като имаха един препани камък, който ППДБ казаха, ГЕРБ трябва да се отърват от господин Пеевски, смятам, че той направи достатъчно добър жест към тях, когато поиска оставката на предишния вътрешен министър. И от сега им казва, ето направи каквото трябваше, ето подавам ръка, дайте да видим какво ще направиме. Сега, вярно, че той говори пак от позицията на силата, защото той ще бъде първи, ясно, че ще са доста пред втория или третия. Ясно е, че в следващото народно събрание Движението за права и свободи ще бъде с много по-малко народни избиратели заради караниците помежду им. Ясно е, че БСП ще бъдат още по-малко въпреки обединението, защото колкото повече се обединяват, толкова повече намаляват избирателите, които гласуват за тях. Някакси като че ли традиция, там при тях чисто механичният сбор не помага. И останаха възражен, с които е абсурдно да се направи каквото да било. Така че единственият вариант пред ГЕРБ е ППДБ и единственият вариант пред ППДБ е ГЕРБ. Така че ако искат да заповядат, но да се съгласи отново да даде цялата власт на ППДБ и те да имат един министър без портфел, например, няма да се съгласат, този път няма да стане. Така че ако не иска да отидем на още едни избори, трябва да. Но пък сега виждаме отново конфронтация между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България заради номинацията на Екатерина Захариева за еврокомисар. Там също има размяна на реплики, за някакви доноси се говори. Доноси, каквото искат. Там нещата вече са предрешени. Въпросът е, че Бойко Борисов е доста по-обигран като политик, много по-добре познаващ Европейският съюз, комисията, лидерите там. И беше ясно, че най-добрият вариант е да изпратиш за нататък жена. И то жена, която да е била външен министър, която да е достатъчно добре позната в онези среди, с ясното съзнание, че това е единственият възможен вариант при първа политическа сила, че е жена и от НЕП, че трябва да бъде тя. Докато от ППДБ, според мен, или сбъркаха с номинацията си, не че човека е лош в никакъв случай, но просто явно се трябваше да бъде жена, или има вече някаква негласна договорка, че добре, еврокомисарят от вас, това означава, че в следващото правителство, което ще направим, ще трябва да направи ГЕРБ по-големи отстъпки. Така че може и това да бъде.
Дали ще е така наистина и чухме от Бойко Борисов отново да заговори за това, че ако нямаме правителство след 27 октомври, да минем към промяна на изборната система. Отново поглед към Гърция, затова първия да получи един бонус от народни представители и отново мажоритарната система като начин за влизане в Народното събрание. Да, това се превръща в любима тема на господин Борисов във връзка с трудностите при съставяне на редовен кабинет. Моето мнение е, че това няма да ни реши проблема по принцип. Ако имаме ниско доверие в политическите партии, ниска избирателна активност, някакви съмнения в легитимността на избраните представители в Народното събрание, за които гласуват, да речем, 30% от населението, всякакъв вид механични някакви промени в избирателната система, наистина ще успеят, може би, да дадат някакъв тласък, т.е. повече депутати на една партия. Имам чувство, че пак няма да са достатъчни за мнозинство и за управление само на един, но ще успее да сработи само първият път. Ние имаме проблем с доверието на обществото в политическите партии, в политическата система. Имаме някаква партийна система, която може би изживява метаморфоза в момента. Случва се някакво преструктуриране. Все още сме, може би, в средата на този вихър, който вече 3 години ни е обзел. Всякакъв вид механични промени в избирателната система, начина на сформиране, т.е. гръцкият механизъм с стимул за първият, няма да решат проблем с криза на доверието в политическите партии, няма да решат кризата на демокрацията, няма по някакъв начин да успеят да решат и проблема на партиите, които сякаш са загубили връзка с своите избиратели. И от тази гледна точка за мен това не е по никакъв начин решение, но е тема, която така за дълго време се установява в риториката на лидера на ГЕРБ, а и на други представители на тази партия. И може би ще успее по някакъв начин да добие популярност, ако наистина след тези избори не се сформира редовен кабинет. Ще започне да се говори все повече за това и за всякакъв друг тип такива решения от сорта на не само промяна в избирателната система, хайде да променим изцяло политическата система, да е президентска република. Всякакъв такъв тип неща биха решили друг проблем, проблема с управлението, но нашия проблем не е толкова с управлението, ние служебно управление имаме. Нашия проблем е с доверието в политиците и политиката изобщо. Господин Агафари, трябват ли ни бързи промени, така както се изрази Бойко Борисов, изборния кодекс? И аз смятам, че трябва да има такива промени и смятам, че гръцкият вариант не е най-добрия за България, защото даже да им се даде такъв бонус, с който те да направят правителство, на първият вод на недоверие пада и пак отиваме на избори. Това ще удължат вместо с един месец, с 3 месеца. Примерно не. Живота. Да. Живота, да. По-скоро, като че ли няколко пъти вече го повтаряме, от едно изказване на Любен Дилов, син в Народното събрание, като че ли най-добрият вариант е да променят само една единствена цифра. От 4 на 8%. Този прак за влизане в парламент. Бариерата. И когато отпадне това нещо, тогава вече може да се окаже, че в Народното събрание ще имаме 2-3-4 партии максимум и тогава ще е много по-лесно да се преговаря, отколкото да си заложник на малки партии, които са с по 10, 12, 15 народни представители и става заложник и за министри, и за управление, така, което смятам, че не е най-доброто. По-скоро трябва да се търси този вариант, при който да се намалят екзотиките, които да влизат в Народното събрание. Дали ще успеят доверието? Няма да успеят, защото към този момент, аз поне в кампанията и тази, и предишната, и по-предишната, не чувам някакво да се говори за политика. Не чувам да се говори за примерно някакви интереси на хората. Ние програми не виждаме в тези кампании. Много дана забрахме какво е платформа. Даже едно време в студията ходихме, четяхме платформите. Сега и това го няма вече. Какво ни показва обаче? Че в момента големите караници, които ги има и това недоверие в политиците, е, че едни финансови кръгове се бият с едни други финансови кръгове и всеки се замята с това кой какъв майбах е карал, кой какви сараи живее, другия колко милиона има и си представите това как се отразява на средностатическия българин, който какво чува.
Този е милионер, този е с Майбахове и с сарай, трети отива в Европейският парламент, за да получава голяма заплата. Идват един народ песа, които ще получават, е защо да се гласува от тях, каква ми е файдата, след като нито един от тези хора не им казва, че ние ще направим едно, две, три. И тъй като този, който се усети като че ли, нещата по-скоро трябва да са тази посока, това е Бойко Борисов, който направи тази обиколка в Търново за безводието, за магистралите, като че ли лека по лека започват, поне ГЕРБ да тръгват в тази посока, се надявам и ПП да тръгнат и те в тази посока и тогава ще имаме малко по-различен резултат и в управление, и в кризата на демокрация, и в кризата към политиците. А дали заради това, което казвате, хората не се отдръпнаха от системните партии и се насочиха към по-радикалните, тези, които казват, не може да се търпи повече, давайте с твърда ръка да действаме. Видяхме подкрепата за проект като Величие, за проект като Меч, който също така изненада. Хората повече към радикалните партии ли са насочени, защото ето каза, едни си живеят добре, но обикновеният избирател казва, аз съм на прага на минималната работна заплата, например. Моята хипотеза в този случай е, че системните партии не дават решение. Тоест, традиционните разговори, които ние очакваме от тях, във връзка с различни политики, платформи, програми, по които те да спорят и да дадат решение, са нещо, което не се случва. Спорът се върти около личности, а и тези, дори това, което коментирахме преди малко. Защо има спор за българският еврокомисар? Между ГЕРБ и ПП има необходимост от такива конфликти. Иначе те са много близки, чисто идеологически, като предложения, програми, решения. Има нужда те да работят заедно, за да се стави правителството, тъй като очевидно няма с кой друг, но не могат и твърде много да се сближават. Трябват им такива конфликти. И в крайна сметка всякакъв такъв тип процеси не предлагат решение за обществото. И излизат едни несистемни партии, едни радикални партии, които предлагат, можем да кажем, непопулярни решения, можем да кажем радикални и твърда ръка, можем да кажем опасни идеи, със сигурност, обаче предлагат решение. В ситуация, в която ние живеем вече 3-4 години, можем да включим и COVID-кризата дори в несигурност, нестабилност, непредвидимост, в която хората просто губят пътя за това какво ще се случва и какво трябва да се случва. Капсулони са партиите в твърдите си ядра. И някой казва, ами нека ще се случи това. То може да е крайно да е радикално, обаче поне каза какво ще се случи. И според мен този тип някаква предвидимост кара хората да залитнат в една или друга посока, когато никой друг не ти дава никакво друго решение и никакво обяснение. Иначе да, капсуловани са и ние това го видяхме на последните избори. Те гласуваха твърдите ядра и съответно гласуваха и някакъв друг тип избиратели, за които ние само можем да гадаем какво друго ги мотивира. Огромната част от обществото, което може и да е ангажирано по принцип към политическия процес, реши просто, че няма за кого. Има ли начин за оздравяване, изобщо оздравителен процес вътре в партиите на фона на този разпад, на фона на тези конфликти, които виждаме, господин Алгафари? Със сигурност има. През какво минава този оздравителен процес? Живот и демокрацията е като едно човешко болно тяло. Като се разболее от днес, защото със сигурност някакъв вирус вече се е пуснал, разболява се. В един момент първо започват с температура, след това почва и да повръща, ако трябва. Така и се стига до едни крайности, но трябва да стигнеш до пика на вируса и на болестта, за да може оттам да тръгнеш да оздравяваш. Има ли пик сега? Хронично ни стана заболяването в политиката. Понякога има и хронични заболявания, които се лекуват малко по-дълго. Но за тези партии, които вие твърдите, че са за твърда ръка и затова аз не виждам нито в Величие, нито в Меч да са някаква твърда ръка. В едните виждам едно предателство, което при тях е пък хронично предателство, нали, да предаваш, който се захване с него. В другите ги видяхме, че са хора, които са един избирток от всякакви екзотики. Проблемът в това да се гласува за такива ниската избирателна активност. Когато е много ниска избирателната активност, със сигурност се намерят едни, примерно 10, 20, 30, ако щете и 100 000 души, но при висока избирателна активност тези падат в 1-2%, т.е. не могат да ги забележат даже. Ниската избирателна активност, а хората
Към този момент аз поне не виждам да успее някой да ги накара да почувстват, че са важни. Защото в момента за мен е важен господин Пески, важен господин Доган, важен Кирил Петков, Асен Василев, Бойко Борисов, Костадинов. Това са много важни личности. А изведнъж обикновеният Бай Иван и Леля Пена, изведнъж те не са толкова важни и никой не се обръща към тях. И този театър, който се играе пред тях, зрителите в един момент, като го гледат един, втори, трети, пети път театъра, после казват благодарим, този театър сме го гледали, този филм сме го гледали. Вече благодарим. Колко сериозен е проблема с кризата на доверието? Сега всички погледи са към Централната избирателна комисия. През последните дни чуваме думата обжалване, обжалване на това решение, на онова решение. Сменихме вътрешният министър, за да имаме едно доверие в избирателният процес през октомври, но ЦИК сега като че ли е под фокуса на вниманието за честните избори. Кой ще стигне до късата листа да се бори за гласовете на избирателите? Да, фокусът е съвсем грешен на това, което се случва, нали? По-рано пък беше с външния министър, после с вътрешния министър, а сега ЦИК. Това са институции, които естествено имат своята отговорност по провеждането на честен изборен процес, но със сигурност не е тяхната отговорност в случая за формиране на правителство, нито ЦИК, да речем, институцията, която трябва да реши някакви вътрешнопартийни проблеми, с което в момента е натоварена. И каквото и решение да се вземе очевидно от нея, то започва да се тълкува от едната или другата страна като политически отцветено, което изцяло измества фокуса. Ние фокуса го коментирахме до сега, че е съвсем различен. Аз смятам, че независимо, то вече не е в ръцете на ЦИК, вече е в ръцете на друга институция, която също ще бъде започната да бъде обвинявана в една или друга политическа отцветка, основателно или не, не съм сигурна. Но в крайна сметка смятам, че и двете фракции на ДПС, и тази на Доган, и тази на Певски, ще намерят своя начин да се явят на тези избори и ще успеем да видим всъщност каква е тежестта. Тъй като за едната страна, тази на Делян Певски, ние никога не сме го виждали самостоятелен на политическия терен. Има всякакви спекулации, може би основателни, че той е изключително важна и централна фигура в българския политически и властови живот. Сега ще се види най-накрая. Вижте, като кое е управлението на ДПС при предходните избори с Джевдет Чакъров, втора политическа сила станаха. Втора политическа сила, да. То ще видим сега какво ще е състоянието. То беше втора политическа сила и заради ниската избирателна активност, но все пак имаше заслуги, които не могат да бъдат отречени и на самият съпредседател Пеевски. От тази гледна точка смятам, че и той, и фракцията около Доган ще намерят своя начин да се явят на изборите. Също важи и за БСП, каквито и трудности да има сега, и те ще намерят та начин да се явят на изборите и ще успеем да видим в крайна сметка каква е тежестта на всяка от тези политически сили. Има ли разковниче, господин Лагафари, на тази криза, в която се намираме? Има ли криза на лидерството у нас? Защото и това, което изрази като позиция президента, че лидерите са се снишили и не изразяват своята позиция. Сега, снишили не са се снишили, но лидерите на партиите, които нямат такива разколни проблеми, какво трябва да се занимават? Те да вземат да решават проблемите на другите партии, не е тяхна работа, така че какво да се снишават там? Тези пък, които в момента се бият помежду си, се опитват по всякакъв начин, като виждат, че сблъсък е много тежък и не могат да надделеят един на друг, прехвърлят горещите кестини на друг. Прехвърлиха го на ЦИК. ЦИК обаче, като видяха, че тия горещи кестини са за и техните кунки, и решиха да го прехвърлят на съда. Съда, на кой ще го прехвърли, вече не знам. А президента, той е човек, който направи всичко възможно, за да стигнем до тази криза. Защото той насъска жълтопаветниците срещу ГЕРБ. Ако си спомнете след това, той насъска обществото в България срещу Мустафа Карадайъ от негото посещение в Турция и станаха ни тежки сблъсъци помежду и за което... Коя е родината майка и така нататък. Края на края ще се окаже, че това е започнало от там и големите проблеми в движението. Заправя се, той направи всичко по силите си, за да може БСП да е в това насипно състояние, което е в момента. Той е този, който успя да с дали е сала бала или по някакъв друг начин, но помогна на ППДБ да дойдат във властта и след това ги нарече шарлатани и се обърна срещу тях. Тоест, единствените, с които той не се е сблъскал така, че му са Възраждане. Те затова са стабилни. Всички други се изпатиха именно от неговата политика. И това смятам,
смятам, че... Имаха там сблъсък за референдума, който според Възраждане президента е стопирал техният... Стопирал, не само президент, всеки би го стопирал и кучето ми вкъщи би стопирал такъв референдум. По-скоро смятам, че президента има една друга малка роля, която трябва да изиграе сега, ако иска да остане с нещо голямо и значимо, да събере политическите формации и както император Константин на времето събира патриарците и теолозите, заключва ги и им казва, от тук ще излезете само с една единствена вяра. Е като във Ватикан на белия пушек да чакаме. И докато не видиме белия пушек. Иначе другия вариант е да продължаваме и той да си въобразява президента, че той е над всички, но докъде докара държавата. Това е единствен начин да ги събере и да потърсят заедно какво ни събира. Защото ако ни разделя, знаем всички. Но какво ни събира на тази основа да се тръгне напред. Две седмици, да, извинявай Мария, две седмици остава до началото на кампанията. Тя започна ли вече и очакваме ли по-ожесточена компроматна война? Или това беше, което беше с вътрешно партийните драми и от кампанията вече тръгваме към избирателите да събираме гласове, така да кажа. Аз искрено се надявам да няма компроматна война този път, обаче. Най-вероятно ще си останат моите надежди в нищото. Започнала е кампанията и то преди доста време, още с споровете около министри, дори можем да кажем преди това, с края на сглобката започна вече да се работи. И именно затова съдим по начина по който говорят лидерите на политическите партии, към кого се обръщат. Те спряха да си говорят толкова помежду си. Въпреки сегашните призиви за джентълменско предварително споразумение, започнаха да говорят с теми и послания, които предполагат наистина предизборна кампания. Това, което може би този път ще е характерно, е, че голяма част от политическите сили са някакси съсредоточени в вътрешни свои проблеми, с които трябва да се справят. А и част от тях ще се борят вместо за разширяване на електората си, за наследство на бившия си електорат. Тоест, да речем, двете части на ДПС ще се борят за електората, който е характерен за ДПС. Вътре помежду си ще делят. В лявото пространство може би ще има нещо също такова. Що се отнася до десните формации, те също се борят за един и същ електорат. Вместо ни си на по някакъв начин да се привличат нови избиратели и да се опитва да се разшири това поле на влияние на различните политически сили. На миналата кампания не видяхме много разговори между политиците. Това, което аз проследих и по медии, голяма част от основни системни партии дори не пращаха свои кандидати по време на предизборни участия или пращаха такива, които не са толкова познати сред обществото. Залагаше се повече на онлайн комуникация и естествено на черен пиар. И затова и успя така да пробие една партия, която имаше своите нетрадиционни методи, да речем през TikTok, като набираща популярност социална мрежа. В този ред на мисли, ако партиите са успели да си вземат поука от предишната, така не много добра политическа кампания, бих очаквала да има повече дебати между тях и повече някакви срещи по места, което за мен лично е основното да се добие някаква популярност след електората. Дали ще се случи, те първо предстои да разберем. Каква промяна, господин Алгафари, може да очакваме за тази политическа кампания? Ще видим ли срещи и разговори между партиите преди изборите за възможно управление и ще могат ли да говорят те не само на твърдите си избиратели, а и да търсят нови избиратели? Първо ще разделя това за срещите. Ще има срещи, но разделям ги на две. Ще има и срещи, които са традиционни, които трябва да обикалят от къща на къща, по площади, по зали, но ще има и други срещи, за които ще разберем много по-късно. Я в някой манастир, я в някой ресторант, я в някоя тъмна доба, някъде, където ще се разберат, евентуално ли се разбират. На тъмно, защото политиката, по-голямата част от политиката, даже към 70-80% от политиката е зад кулисие, което не е лошо зад кулисието. Но има неща, които се договарят, има и интереси, които се договарят, като казвам интереси не за да грабят или да само да са корумпирани или кой какво ще вземе, а за да могат да влияят върху политическия живот и икономическия живот в страната в името на техните избиратели. Дали компромати ще има, смятам, че няма да има. Защото остриятата на ГЕРБ, както виждате, те са прибрани.
и Добрев е прибран, и този Тома Биков. Съвсем умишлено са прибрани тези хора, че могат да ги пуснат и те имат възможност да разкостят всеки. Затова ли се дамите са на преден план като по-нежни и дипломатични? По-нежни, да, защото те са по-хора, които биха могли да преговарят и по-лесно биха преглътнали. Жените по принцип преглъщат и прощават много по-лесно от мъжете. Мъжете сме с едно безумно его и като ни го наранят, сме готови да убивам. Така че от ПП същата история и ДБ, там също са прибрали устрица. Гринал Танасов почти не го чувам. Не ги чувам и тези Искрени, Никола Минчев. Изчезнаха, няма ги тия устрията. Единствените компромати, които може би ще ни заливат продължават, това са в ДПС, които са толкова пикантни и интересни, че какъвто и компромат да изкарат ГЕРБ към ПП или ПП към ГЕРБ, не може да се качат на малкия пръст на компроматите в ДПС. Аз сега си мисля, днес ще си говорим и за дебата в Съединените американски щати в България. Възможно ли е да видим лидерски дебат? Лидерите да се изправят един срещу друг, за да могат избирателите да придобият ясна представа. Ние не знам от кога не сме виждали лидерски сблъсък на каквото и да е ниво. Лидерски дебат от този порядък, който се провежда в щатите, едва ли ще видим. Той предполага друга политическа система. Трудно ще се случи и това в нашата държава. И ми се струва, че няма да се осмелят нашите лидери. А пък за част от партиите, кой лидер ще отиде? Най-вероятно няма да го видим, за съжаление. Обикновено в България, ако се случва нещо такова, то наистина се случва около президентски избори. И последното, което гледахме, беше при дебата между Радев и госпожа Цачева, което беше преди доста години. Не, и с Анастас Герджиков. Извинявайте. Тогава виждаме такова нещо. Най-вероятно ще има някакви организирани, но ми се струва, че такъв лидерски дебат, да речем, между Борисов и Кирил Петков и те да знам кой ще е от БСП или от другите партии, да, няма да успеем да видим. Това, което може би ще видим сега на тази кампания и нещо друго, промяна на основните теми. Последните няколко години това, което всъщност мотивираше някакъв вид сглобка, беше войната в Украйна и външно-политическата позиция на нашата страна, така нареченият евроатлантически компромис, който не сработи на тези избори. Това беше първият път, който не сработи. Имахме евроатлантически сили, ясно заявили се като такива, които не успяха да се обединят на този принцип. Това, което се връща в темите на дневен ред, е наистина дебата корупция, антикорупция, като всеки се заявява сам по себе си като антикорупционер и обвинява всички останали в това, че са представители на някакъв вид корупционни практики. И това е нещо, което беше традиционно допреди години за нашата страна. Това е нещо, което така свали дългогодишното управление на ГЕРБ. Връщаме се към него и това ще е темата на тази кампания. Господин Макарев, финално изречение от вас за това. Дебат в този смисъл не може да има, защото господин Борисов си го представям, че ще застане и от другата страна кой? Кирил Петков, Асен Василев, Гринал Танасов, кой ще бъде от всичките? Или този ще трябва голямо студио за всички. От друга страна Възраждане си представа кой ще бъде, от БСП кой ще бъде, а от ДПС кой ще бъде. Първо ще разбираме. Така че е абсурдно. Освен това има нива някакси в политиката, което Бойко Борисов е едно много високо ниво, трябва да излезе някой с подобно ниво. Към този момент трудно може да се премери някой с неговият опит. Не казвам за нещо, неговият опит в политиката. Очакваме да видим каква ще е политическата кампания този път. Благодарим ви много за този разговор.